дисертационния труд характеристика на УВ натоварването на преден очен сегмент. Нов метод за УВ-дозиметрия и да ви представя това изобретение, този малък УВ-сензор, който е индивидуален и отчита точно УВ-натоварването в очната област. От древни времена хората се опитват да определят своето място в околната среда, на къде се движат в бъдещето и съответно какви са взаимовръзките им с тази околна среда, като множество автори от стотици години се опитват да определят така нареченото златно сечение, чрез него да се съпоставим с останалите параметри на средата. Леонардо да Винчи, Андре Верохио, Гауди. За тази цел и в наша помощ ние имаме сензори, с които да определяме някои фактори на околната среда, като температура, като акустични вълни, мирис, но за други фактори нямаме сензори, поради това ние не можем да ги контролираме. Един от тези фактори е УВ. УВ представлява дължина на вълната от 10 до 400 нанометра, като тя се разделя в различни подобласти. УВА, УВБ и УВЦ са познати на всички, но същевременно много важни са и далечния ултравиолет и екстремния ултравиолет, които екстремния ултравиолет е от 10 до 122 нанометра. Защо са важни? Защото ако се загледаме в количеството енергия, която една вълна носи в зависимост от дължината си, ще видим, че с нарастване на дължината пропорционално намалява количеството енергия. Тоест, с други думи, 10 нанометра има 10 пъти повече енергия, носейки от 100 нанометра, което означава, че екстремният ултравиолет и ултравиолет С, който го последва, са изключително енергетични лъчения и съответно те водят до съществени изменения в биологичните тъкани. Източниците на ултравиолет могат да бъдат разделени на естествени и изкуствени такива. Естествените са Слънцето и останалите звезди. За радост, останалите звезди във Вселената са прекалено далече, за да имат някаква съществена енергия, която да достига до нас, но Слънцето е носител на голямо количество УВ. Щастливи сме, че на нашата планета съществува освен атмосферата и тези пръстени на Ван Ален. Те биват два постоянни пръстена на Ван Ален и няколко променливи. Това са зони, обусловени от магнитосферата на Земята, чрез които високоенергетичните лъчения стигат до тези зони и магнитното поле ги спира. Благодарение на това се заражда и живота на Земята. Същевременно атмосферата от друга страна също спира високоенергетичните лъчения, като филтрирането зависи от дебелината на слоя атмосфера. Виждате, че с нарастване на дебелината се филтрират по-голяма част от УВ лъчението, като това, което достига до земната повърхност в 90% УВА, 10% УВБ и се счита, че УВЦ се филтрира на 100%. Тук трябва да споменем и зенитния ъгъл. Зенитният ъгъл се определя от позицията на Слънцето спрямо земната повърхност. Това е зенитният ъгъл. Защо е важен? Защото колкото е по-голям зенитният ъгъл, действително с дебелината на атмосферата, през която преминава лъчението, става по-голямо. И оттам филтрирането става по-голямо. Това е причина да се счита, че когато зенитният ъгъл е 90 градуса, т.е. Слънцето е в зенита си, както се нарича, тогава би трябвало да имаме най-голямо количество УВ, което достига до земната повърхност. От изкуствените източници трябва да споменем черните лампи, които са с фосфор или от стъкло, късовълнови УВ лампи, които са бактерицидни, газоразрядни УВ лампи, УВ ледове, които се използват все по-често в бита, УВ лазери, азотен, аргонов, ексимерен, настройващ се УВ, който става при смесване на различни фази от тези лазери. Той може да бъде криптон с водород или някакви метални пари и по този начин да се контролира активно точният спектър на излъчване на лазера и плазмата и синхротронните източници. Това най-известният синхротронен източник е колайдера в ЦЕРН. Това представлява огромна тръба, която има множество електромагнити и чрез тези електромагнити елементарни частици, най-често електрони, се засилват. Електромагнитите контролират електроните и когато те се сблъскат с много висока скорост, съответно кинетична енергия, се отделя голямо количество лъчение, като това лъчение може да бъде в тази екстремна ултравиолетова част.
В природата се наблюдава ултравиолет и от автофлуоресценция. Много насекоми автофлуоресцират с цел да могат да се ориентират в пространството. Трябва да споменем Аурора бореалис и това, което е най-често за нас офталмолозите, това е арховата дъга и съответната патология, която причинява при нас. Разбира се, УВ като фактор на околната среда има множество положителни ефекти и те са много важни. Най-изучен от тези положителни ефекти е синтеза на витамин D. Витамин D контролира множество различни процеси в биологичните организми, като най-познати са, разбира се, количеството на калций и фосфор в костната система и съответно в кръвообращението, но същевременно витамин D контролира апоптоза, имунната реакция, контролира количеството глюкоза, които, т.е. глюкозния баланс на целия организъм, които са много важни функции и отново са взаимосвързани с витамин D. А витамин D се синтезира най-вече чрез слънчева светлина и УВ, което облъчва кожата. Когато приемаме витамин D като суплементи, е интересно проучване, че би трябвало да се приема поне 3 пъти на седмица северни риби, които са изключително мазни и са с високо количество на витамин D, за да може да се достигнат някакви нива, които са биологично активни. А пък същото ниво е достатъчно кожата да бъде облъчена в зона от 10 квадратни сантиметра, което е много малка част, това е един крайник реално, да бъде облъчен на светлина в рамките на 10 минути, т.е. несъпоставимо е. Разбира се, УВ е причина за образуване на тен, като има три форми тена – незабавно потъмняване, постоянно потъмняване на пигмента и забавено образуване на тен. Най-важното е забавеното образуване на тен, защото то води реално до образуване на пигментни гранули, които след това филтрират УВ и предпазват кожата. Но то се осъществява единствено чрез УВБ, т.е. всички солариуми или други форми на уреди, които излъчват най-често УВА, те не могат да доведат до активно синтезиране на тен, който на нас ни е полезен. Т.е. с други думи, те, освен козметична цел, нямат никаква биологично-практична. Фотопротекцията е много важна. Меланинът, както казахме, осигурява филтриране на УВ и предпазва от свободни радикали, които да се образуват в по-дълбоките слоеве. Същевременно е доказано и образуването на опиоиден бета-ендорфин, което отново се осъществява чрез облъчване на кожата с УВ. Даже има проучвания, в които хора, които обичат често да правят тен, е доказано, че това е на базата на образуването на този опиоиден бета-ендорфин. И когато се спре този процес, те имат абстиненция и проявяват същите признаци като един абстинентен човек към наркотични вещества. От хилядолетия слънчевата светлина се използва също за лечение на кожни заболявания, като от повече от 160 и 80 години Финсен разработва лампи, които първоначално емпирично лекуват акне вулгарис. След това се е доказал, че в действителност ултравиолетовата част от светлината, излъчвана от лампите, убива причинителят. Други полезни ефекти на УВ са образуването на азотен оксид. Азотният оксид също по много различни механизми контролира нашия организъм, контролира вазодилатацията, агрегацията на тромбоцити, моноцитната адхезия контролира. Същевременно се наблюдава облегчаване на булковия синдром и се повишава бариерната функция на кожата. Разбира се, УВ носи много негативи за биологичните организми, като те могат да бъдат разделени на офталмологични и неофталмологични. От неофталмологичните засягат кожата и е доказана корелацията между УВ и трите основни вида карциноми на кожата – базоцелуларен, плоскоклетъчен и меланом. Като тук корелацията е различна. При меланома има значение количеството над прагова доза, т.е. над еритемна доза, която е получена в детската възраст, докато при останалите два вида е важна цялата експозиция. При зрителния анализатор нещата седят малко по-различно. Помните, че ви казах, че ъгълът, през който зенитния ъгъл на Слънцето има значение за експозицията.
Сасаки и съавтори 90-те години правят изследване, което е на глава модел, който има сензори в тази глава и главата се движи, следейки слънцето през целия ден. И по този начин определят какво е количеството УВ, което достига до сензорите, разположени в този модел. Интересно е, че това, което те са наблюдавали в тези ранни часове между 9 и 10 сутринта и след обед между 2 и 4 часа, имаме по-голямо количество УВ в околоочната област. Това е поради разположението на окото и разположението на орбитата спрямо главата и предпазването на веждите от веждите, които пазят сянка, да го наречем най-грубо казано, между този времеви интервал. От офталмологичната патология тя може да бъде разделена на остра и хронична, хронично индуцирана. Острата е фотокератита, който всички познаваме. От хроничната, първа е климатичната капковидна кератопатия, която е характерна за страни, които са в зони с голямо количество УВ. Натрупва се детрит в роговиците на субектите между клепачите и за жалост има много негативни последици. Теригиум и пингвекула. Много интересни са проучвания сравнително скорошни на планински водачи в Андите, които е доказано, че имат, ходейки и развеждайки групи в високопланински зони, имат 10 пъти по-голяма вероятност за развитие на птеригиум, сравнено с хора, които живеят в същите ареали, само че в подножието на самите планини. Това се счита, че е заради различната експозиция, заради различната дебелина на атмосферата и филтриране съответно на УВ. За жалост, проучването няма това, което ние ще покажем след малко. Няма индивидуални дози за УВ, което действително би доказало тази взаимовръзка. Същевременно кортикалната катаракта при животински модели е доказано, че има пик на увреждане от 350 нанометра при енергия от 60 милиджаула за квадратен сантиметр. Забележете, че ако енергията, т.е. дължината на вълната се смъкне до 310 нанометра, енергията, която е нужна за предизвикване на катаракта, е значително по-малка, 0,75 за същата площ. Тоест, с други думи, колкото повече смъкваме вълната, заради по-голямата енергичност и заради взаимодействието с биологичните структури, нужната енергия става много по-малко. Има патология, която е с недоказана корелация и със сложни взаимовръзки. Част от тях е сухото око. Потенцирането на сухо око от експозицията на ултравиолет е все още не добре доказано от науката. Същевременно предизвикането на сухо око от ултравиолет е зона на науката, в която се работи много и която ще ни даде в бъдеще много информация. Интересна. Разбира се, не са добре проучени преждевременната пресбиопия, не са доказани взаимовръзките между УВ и предизвикването на меланом на УВ-та за разлика от меланома на кожата. Макулната дегенерация, свързана с възрастта, също не е с доказани взаимовръзки спрямо УВ, но с доказана патология е УВ свързаното стареене на кожата и периорбитални кожни заболявания. Разбира се, УВ води до деградация на различни небиологични материали, полимери, което е много важно същевременно от икономическа гледна точка. И благодарение на тази деградация са изобретени много различни предпазни средства, които впоследствие бита налага и за хората. Те могат да бъдат колири с защитен ефект, УВ абсорбиращи контактни лещи, слънчеви очила, специализирани очила и маски, средства, пазещи сянка, шапки с периферия и чадъри. Личните предпазни средства са различни спрямо дизайн, материална изработка, качество на изработката. Като цяло, те се съобразяват с световни стандарти за протекция спрямо УВ, които съм представил на тези две фигури, но тези стандарти не са абсолютно задължителни за всички изделия. С други думи, ние трябва активно да търсим изделия, което е базирано на тези стандарти.
От друга страна, самата експозиция зависи от много фактори, които могат да бъдат географски. Географска ширина, слънцестояние, специфична атмосферна дебелина, тези пръстени на Ван Ален, които споменахме, часовата зависимост, ландшафт на ареала и наличие на водни басейни в близост, локални климатични условия, надморска височина, температура на въздуха. Факторите могат да бъдат и индивидуални. Те са биометрични, височина на индивида, форма, площ, разположение на клепачната цепка, окосмяване, вид, професионална заетост, индивидуални поведенчески навици, съответно време, прекаране на открито, толеранс към слънчева светлина, предпочитана заетост в свободното време и носене на различни протективни средства. Това доведе до извода, че съществуват множество предпазни средства, различаващи се по вид, механизъм, степен на протекция, цена, достъпност, но в извън лабораторни условия не съществува метод, който да бъде достъпен и да даде оценка на ефикасността на тези средства. Повечето патологични изменения са следствие на ефект на натрупване на УВ натоварването за дълъг период от време, а не съществува метод в практиката, който да определи точната индивидуална доза. Нашата цел беше да бъде създаден лесно приложим в извън лабораторни условия метод, който да измерва точно УВ експозицията, да оценява прецизно както моментно, така и кумулативно и този метод да може да бъде приложен на практика. Определихме следните задачи: да се извърши обзор на публикациите в литературата, да се създаде прототип на този УВ дозиметър, да се оптимизира прототипа, да съберем база данни и да анализираме базата данни. Съответно, изградихме алгоритъм, който следва всички тези стъпки. Това е нашият дозиметър в най-първичен вид. Той се състои, разбира се, от платка носител, от сензор, който да бъде сензор с аналогово-цифров конвертор, Bluetooth модул, който да предава информацията, серийна флаш памет, която се намира в този слот, бутон, чрез който не можем да го контролираме и съответно енергоизточник. Сензорът, AD конвертерът, който сме избрали, е на фирма. Той може да контактува чрез IC интерфейс, който е дигитален тип взаимовръзка и пренос на данни. Има възможност за индивидуално калибриране, което е много важно. Захранването му е в подходящ интервал и има изключително ниска консумация. И най-важното, измерва УВ индекс в стандартизиран по СЗО, което в действителност ние можем да използваме много лесно и директно в практиката. Съответно, има различни режими на събуждане и на заспиване, които могат да бъдат контролирани. Има много бърз пренос на информация и много малки размери, както забелязвате. Това е самият сензор. Това е принципната схема, блок-диаграма, чрез която работи сензори. Искам да ви обърна внимание на това, че освен за УВ има сензори вътре в него за видимата светлина и за инфраред. Благодарение на тези сензори на процесора, който обработва информацията, в действителност ние можем да получим УВ индекс, който да бъде адекватен. Разбира се, тази информация трябва да бъде прехвърлена към устройство, което да я запаметява, и това се осъществява чрез Bluetooth модула. Ние сме избрали Bluetooth модул, който има малки размери, много ниска консумация, много добра предаваемост и разстояние, на което да работи, съответно от устройството майка, което приема информация. Има вградена антена, която коригира XYZ позицията, т.е. независимо в каква позиция ние завъртим този дозиметър, той ще продължи да предава Bluetooth информацията къмто майката устройство. Разбира се, се нуждаем и от памет, която да е на самото устройство. Избрали сме на памет, която също има много малка консумация. Работи в напрежения, които са съизмерими с това, което можем да дадем чрез батерията. Има много голяма издръжливост, до 20 години или 100 000 програмни цикъла. Съответно, трябва да можем да контролираме устройството по някакъв начин, да го събуждаме, когато е заспало, за да може то да има слип режим и да имаме дълъг експлоатационен период на самата батерия. Това се осъществява чрез този бутон на който си има вграден актуатор. Има изключително висок живот, както виждате, от 300 до 500 000 натискания. И може да понесе количеството ток, което практически протича, за да захрани самото устройство.
Самостоятелният енергетичен източник, който използваме, е батерия, която е с размери 1 см, което е много малко, и същевременно има много добри параметри. Саморазрядът и за една година е само 1%. Имаме и периферия, която да скрепи всички тези компоненти на едно място, които разбира се са, които разбира се са SMD компоненти, много малки по размер, с цел да имаме много малък по размер дозиметър, който ние да можем спокойно да разположим в областта на главата и близо до очите, за да не ограничаваме тестовия субект или който го използва от движенията, които иска да извършва. Това са платките на прототипите, които ние създадахме. Това е електрическата схема и дизайна на самите платки, двата слоя на отделните платки. Разбира се, имайки хардуера, ние трябва да можем да го контролираме по някакъв начин, и това се осъществява чрез софтуер, който е специално написан за устройството. Този софтуер отговаря на определени параметри, които сме задали, и е важно, че може информацията да бъде извеждана в CSV формат, който съответно чрез Excel или каквато ние изберем програма да обработваме по много лесен начин. Софтуера ни дава информация както за моментната стойност, така и за количеството записи, които сме направили, за датата, за времето, както виждате часовото време, както и за натрупването на ОВ. Имаме поле на свързано с адаптери, имаме поле, което ни осигурява информация колко батерии имаме в устройството, за да можем да сменим батерията, когато тя намалее. Имаме бутон за, разбира се, начало край на записване, за преглеждане на информацията и за обновяване на софтуера. Както спомена професор Групчева, дозиметърът е с две успоредно движещи се заявки в патентно ведомство, като заявката за полезен модел е вече одобрена, докато заявката за изобретение все още тече, но те са процедури, които отнемат изключително много време. Разбира се, ние калибрирахме и проверихме данните, създадахме алгоритъм за употреба на дозиметъра в реални условия, който стриктно спазвахме през цялото време на изследването, и какви са нашите резултати. Провели сме изследване на 3 субекта в рамките на 62 дни от 15.07.2016 година от 28.10.2017 година. Като общият брой на цикли, които са отчетени, е 191.250, което се равнява на 382.500 секунди общо. Те са отчетени на териториите на Варна, Бургас, Шумен, Банско и Анталия, като статистическата достоверност е базирана на статистическата достоверност на чипа на който е представен подробно в дейташита от производителя. Данните, представени в CSV експортирани, изглеждат по този начин, като съответно в труда са представени и в графичен вид, като има 108 фигури в графичен вид. Това, което е характерно и може да се види, е изключително рязко алтерниране между високи стойности на UV-12 и ниски стойности на UV. СЗО счита, че стойности на UV индекс под 3 се считат за съвсем нормални, естествени и непредизвикващи патология. Всичко, което е над 3, е опасно. Виждате в случая, че това алтерниране от безопасна зона към много опасна зона на 12 в много кратки времеви интервали. Също интересно е, че това отчитане от 2016 година, август месец, при добри климатични условия, следващото е юни месец, следващата година, като стойностите са много по-високи. Тоест се наблюдава разлика между отделните години, което се обяснява и с разлика в соларната активност. Интересни са и данните, които получихме по време на зимния период. От 13 януари 2017 година имаме измерване, което показва стойности над 10 UV индекс през януари месец. Същевременно стойностите, които са над 5, между 5 и 6, са от насочване на UV дозиметъра къмто снежна покривка, плътна снежна покривка. Т.е. рефлекциите от снежната покривка са също толкова опасни, колкото директното излагане на слънчева светлина. Също интересни са и данните от март месец, където имаме стойности, граничещи до 12. Стойности до 12 са характерни за юли и август месец, но се наблюдават и през март месец, както е видно. Т.е. тези месеци, които ние считаме за съвсем безопасни в UV
за УВ излъчването, в действителност не са. Интересни са и информациите, които получихме за различни часови интервали. Това отчитане за 8 часа и 40 минути сутринта, вече имаме УВ индекс от 9,25. Тоест, преди 10 часа зона, която също се счита за безопасна, не е безопасна. Същото важи и за времеви интервал след 4 часа. Това е в 5 часа 14 минути и 6 секунди, сме отчели 9,63 индекс. Разбира се, УВ е неизменна част от околната ни среда. УВ си има своите положителни и отрицателни ефекти и хронично индуцираната патология е с много по-голяма социална значимост, отколкото е остро индуцираната патология. Имаме различни видове протекция, но един от най-важните изводи, които направихме е, че УВ дозата в областта на очите е изключително индивидуална. Тя е нещо, което е строго индивидуален параметър за всеки един различен. Съответно, ние определихме различни групи, рискови групи, деца, хора, които са професионално заети на открито, хора, които са при съответна географска локализация с голямо количество на фоново УВ. И определихме своите бъдещи цели да увеличим времето за времето на проучването, да увеличим броя на субектите, които изследваме и да оголемим дейтабейса си, за да можем да получим повече информация. Съответно, изводите са, както казахме, индивидуален параметър. Имахме интересни неочаквани и очаквани резултати. Неочакваните бяха както свързани с тези времеви интервали, които се считат за безопасни, а не са безопасни. А пък очакваните са свързани с количеството на ултравиолет в различните географски райони и в различните части от годината. Съответно, приносите на дисертационния труд са разделени на характерните три глави – с познавателен, с научно-приложен характер и потвърдителен характер, като, разбира се, най-важно е, може би, създаването на самия дозиметър, който да може да бъде използван в практиката от всеки един. И същевременно литературния обзор, който е доста подробен и от съвременни статии. Това са три публикации, които са свързани с дисертационния труд, за да отговорим на критериите, които са национални. Като за жалост някои от тях са все още в печат. Това е във връзка с, както професор Грубчева каза, с процедурата по патент, защото патентно ведомство изискват да има така наречената стъпка на иновативност. Тоест, ако има публикация, независимо дали от автора, който е подал молба за патент, се счита, че тази стъпка не се изпълнява и патентно ведомство прекратява процедурата. И поради това, преди да изтекат процедурите, т.е. преди да получихме одобрение за полезен модел, нямаше как да има нито една публикация, свързана с съответното устройство, за да не изгубим възможността за патентоване. Това е. Благодаря много за вниманието.